Сърно да крепостта. Сега, ето ги, нашите. Ето. Ей, Сали, Тарзан! Тарзан по бели дъщи, Сега ще се включим при крепостта. И дошли. И сега се качваме към крепостта. Миро да сме, както казах, миналия клип. Ето и Сали. Здравейте, момичета! И момчета. Ето ги нашите. Опа. Иха. Много са далеч. Сали, не тичай. Майка ми. Е много. Къста. Ти защо тичаш, Сали? Ох, мене ме е малко страх. Ето готината. О, майка ми снима. Hello. Спира. Ето ни пак. Надолу. Оказало се, че сме нагоре, нали? Крепостта е голяма. Да, и там се вижда нещо, нали? Вижда се нещо. Вижда се. Ама и там не е те с тече. Да? Много стъпала, много чудо. Сигурно. Дай да седнем. Миро да ви шокира. Добре, тук. Пак се включихме. Ето. Топа на моят телефон не му покачва слънце. Нали няма светкавица? Да, и това ще за клипа. Харесайте клипа, абонирайте се, оставете по един коментар, споделете клипа и до скоро. Само да ви покажа. На сянка че не погледна. И до скоро.